Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Серийният предприемач и инвеститор Ивайло Славов придоби дял в новата платформа за работа и стаж Work Talent. Това е добър повод да поговорим за тенденциите при пазара на труда и гъвкавите решения за подбор и управление на персонал. Добро утро и благодаря, че сте с нас. Добро утро, здравейте. Да започнем, господин Славов, с ситуацията на пазара на труда в България в началото на 2024 година, особено сред IT и BPO. Така компаниите. Има разнопосочни сигнали. Какво наблюдавате вие? Какви изводи правите от това, което се случва? Ами първият по-сериозен извод е, че има едно нормализиране на пазара на труда. Какво значи това? Това означава, че темповете на ръст, които бяха типични за последните 10 години, в момента са по-малки. И всъщност 23-та и 24-та година се очаква да бъдат с по-малко ръст, отколкото предните години. Да, ние очакваме ръст, както и от нашата асоциация, от всички очакваме ръст в индустрията, но очакваме ръста на индустрията да бъде по-слаб. Това е генерално. Нека обаче да ви насоча към отделните подсектори на BPO, на IT сектора. Къде все пак забелязвате, че намалява търсенето на работна ръка? Масово ли е това? Има ли... Следващия ми въпрос ще бъде, има ли все пак някакви сегменти, където пък търсенето остава относително силно? Да, ще се опитам да отговоря на въпроса. Може да се каже, че като цяло световната икономическа криза оказва влияние на планирането на проектите и, разбира се, оказва влияние на българския IT сектор, защото една голяма част от нашата работа е за експорт. Една голяма част от нашата работа е свързана с западните пазари, с Америка, с Германия, с други такива пазари, които в момента, както всички знаем, са в някаква фаза на рецесия. Там, разбира се, не всички сектори са в рецесия, защото, примерно, сектора транспорт или авиация последните година-две е с някакви all-time highs, точно, с някакви невероятен ръст, но манифекчеринг, промишленост и други такива, автомобилна индустрия, всичките те са забавени. Те са забавени по две причини. Едната е, разбира се, войните и конфликтите, които доведаха до проблеми в веригата на доставки и в суровините, които са необходими за производство на съответните изделия, машини, автомобили и така нататък. И втората причина, разбира се, е трансформацията към електрически автомобили, трансформацията на индустрията изцяло, което пък е свързано с пазарно търсене, с напасване на търговските отдели, на всички такива неща. И според мен всички индустрии, които са в криза, са забавили част от дигиталните си инвестиции. Ние слушаме всеки ден новини, как Bosch съкращава, не знам колко хора от дигиталните си отдели. Първо стартираха големите международни софтуерни компании, като Microsoft, като Amazon, като Oracle. Всички те започнаха с съкращения в началото на миналата година, ако си спомнете. И те продължават. Google преди дни съобщи за нова вълна от 20 000. Точно така. И всъщност това е цялата тая трансформация към изкуствен интелект, трансформация към нови дигитални технологии, трансформация към новото време, към което вървиме. С което искам да кажа, че всъщност традиционните услуги, които се предлагаха, реално погледнато в момента намаляват и там се освобождават хора. Обратно на това, във всички неща, които са свързани с новата реалност, говорейки за изкуствен интелект, например, говорейки за електрически автомобили, говорейки за всички неща, които са свързани с новите реалности, към които вървиме, там пък има страхотно търсене на талант. И тези неща да се балансират, че според мен са необходими и тази, и другата година, вероятно ще имаме един такъв по-дълъг период на адаптация. Що се отнася до BPO сектора, в BPO сектора, разбира се, същите тенденции играят огромна роля. Тоест, изкуственият интелект води до автоматизации, които не познаваме. Самото понятие автоматизация не е ново, но това са автоматизации вследствие на възможностите на изкуственият интелект, що се отнася до медийния бранш, до туристическия бранш, до много браншове всъщност. Има такива автоматизации, където необходимостта от сапорт, какъвто се осъществява от BPO компаниите, не е същата и намалява. И на тези места всъщност става трансформацията към това, да кажем много повече към knowledge worker, хора, които имат професии на знанието, където всъщност сапорта е по-скоро адвайс, даване на консултации, сапортване за мисленето, отколкото сапорт при изпълняването на определения
автоматични операции или многократно повтарящи се операции, които се автоматизират. А чрез една от другите ви компании, вие отдавна работите в този сектор подбор и управление на персонал, включително в BPO сектора, в BPO компаниите. За 2023 година ще потвърдите ли, че има съкращение на работна ръка от компании, които са представени в България? Според мен има съкращение на работна ръка в компании, които са представени в България. Сега не мога да ги изредя кои и колко, но има такива. Но мога да кажа, че при нас в подбора на хора за BPO бизнеса ние имаме ръст 23-та спрямо 22-та, което може би също е интересно, което означава, че наистина просто се променя търсенето. Идват нови услуги, които се търсят на пазара за сметка на някои по-традиционни. Давам пример. Една част от по-традиционните услуги, които не са станали жертва на изкуствен интелект, ще го кажа така, те се пренасят по-скоро към Египет, към Африка, към други държави, а България се търси поради нарасналите нива на заплащане и така нататък, се търси за други дейности. Да ги наречем? Повече свързани със знанието. По-специализирани, по-фокусирани, повече свързани със знанието. И ние много-много работим в посоката наистина да се етаблираме като такава страна, която може да дава подобна род услуги. Щом работите така в посока да намирате, да свързвате талантите и работодателите, освободените хора от BPO индустрията през миналата година намират ли си бързо и лесно работа и къде? И трябва ли да се преквалифицират според вас? Да, някакви допълнителни курсове да карат, за да влезат в час с AI, с изкуствения интелект и новите професии, които пък той създава? И това са два въпроса. Ще започна от втория въпрос и след това ще се върне към първия. Според мен е задължително всеки млад човек, който иска да се развива в бъдеще в посока на тези индустрии, като BPO, IT и всякакви други, е задължително да изкара курсове за изкуствен интелект и е задължително да разбере за какво става дума. Първо, за да разбере точно къде би било неговото място в това нещо, какво той би могъл да прави. И второ, да разбере какво ще бъде влиянието изкуственият интелект, всъщност върху развитието на економиката, върху развитието на дейностите на компаниите и така нататък. Тоест, за мен е отговора на втория въпрос е аз съветвам всеки човек. Аз самия съм минал вече няколко сертификации онлайн и така нататък, защото това е супер интересно и важно да разбереш на къде отива бъдещето. Какви са вашите онлайн сертификати, които сте взел? За какви курсове? Всичко за изкуствен интелект, главно Generative AI, т.е. прилагането на изкуствения интелект в различни, примерно в медийния бизнес, прилагането в IT индустрията. Особено внимание в момента фокусираме с всичките си нови проекти в прилагането в индустрията за човешки ресурси. Давам пример, говорим за подбор на персонал. По какъв начин в бъдеще хората ще кандидатстват за работа? По какъв начин в бъдеще предприятията и фирмите ще предлагат тази работа на хората? Огромната разлика е тази, че ако преди сме работили с автобиография, която има някакви стандартни елементи в нея и мотивационно писмо, в бъдеще през AI ти можеш да намериш пълен профил на човека, който търсиш, който се представя за тебе за някаква работа, с мотивацията му, с допълнителните му интереси и така нататък. И той е много по-добре посъветван да мисли как да се представи сам себе си, отколкото само трудовия си опит, отколкото само възможности и така нататък. И това цялото през AI става много по-бързо, много по-ясно, много по-лесно, т.е. много процеси ще бъдат съкратени. Давам пример. Това ще трябва да ви питам, да, тъй като прочетох, че платформата, в която сте инвестирал, WorkTalent, ще залага на изкуствения интелект при намирането на подходящи служители. Ето по този начин ли ще има ли и други действия, където AI може да се приложи? Давам всъщност две от областите и после ще кажа за една трета. Едното нещо е самия кандидат и неговата подготовка. Значи в тази платформа сме вкарали възможности като предварителни интервюта, видеовизитни картички, всякакви други неща, които да обогатят профила на кандидата, за да не се съди за него само по неговото CV. Тази цялата предварителна информация, ако се мечне, както се казва, или ако се пресече с точната информация за ролята, за това, което се търси и така нататък, работодателят, разбира се, получава много по-добра представа за нагласите, мотивацията и качествата на човека, а не само за неговия трудов опит. Ето една от сферите за прилагане на AI. Да, и нещо друго ми хрумва, между другото. Защо не изкуственият интелект да води интервюта за работа?
Както вие казвате, да провери тази информация от CV-то, дали е вярна или не, и да прецени още едно ниво по-дълбоко, дали кандидатът е подходящ. Далеко ли сме още от това? Според мен за проверката на определени качества и умения на кандидата, съвсем спокойно може изкуствен интелект да бъде внедрен, но за проверката на действителната мотивация на кандидата, мисля, сме далече от това. Смисъл, не мисля, че сме там да можем да заменим усещането на едните с другите, които трябва да работят заедно с изкуствен интелект в момента. Тоест, ако е нещо повторяемо, ако е една и съща дейност, да, там може да се използва изкуствен интелект, обаче, ако не трябва човек, с който след това да постигаш някакви интересни неща, креативни неща, свързани с познание и така нататък, не мисля, че изкуственият интелект е още на нивото, което ни е необходимо. Във вашия дългогодишен опит, как сте измервали мотивацията на един човек, когато решавате трябва ли да го вземете или не на работа? Откровено казано, в много случаи мотивацията е била по-важна от бившия му опит и от трудовия му стаж. Тоест, давам пример, ако отидеш някъде на интервю, ти трябва задължително да си добре подготвен. Тоест, ти трябва да си видял къде отиваш на интервю, за какво си отишъл там, какво искаш да постигнеш, какво прави тази компания. Тоест, аз когато съм водил интервюта, за мен това е било абсолютно важен, необходим фактор, човека, който е дошъл срещу мен, той да е подготвен и да знае какво иска на това място. А не просто се е бил на интервю за работа, защото някой му е казал, ала да тъбя. Ако кандидатстваш за работа Bloomberg TV България, да знаеш, че това е престижна бизнес телевизия с определен фокус върху пазари, капиталови, фондова борса и така нататък, а не да си мислиш, че става въпрос за бумеранг, детската телевизия, както някои хора я бъркат. Точно така, 100% същото. И това става дума за всяка една дейност. И на това място са много различни мотивациите, мога да кажа, защото има хора, които отиват с някаква идея за заплащане. Има хора, които отиват с някаква идея, че трябва нещо да се работи. Има хора, които отиват просто на интервюто, за да, дето се казва, да си намерят работа. Докато човека с правилната мотивация е този, който се е подготвил, който е разбрал за какво става дума, който се е запознал с водещите хора в компанията, който е видял всички, а вече ние сме прозрачни, абсолютно всички компании са прозрачни, са видял всички информации за компанията. И в тази връзка може би един много интересен аспект е цялата тема за employer branding, защото в employer branding тематиката е заложено, че вече компаниите трябва да намерят по-скоро те, хората, които ги интересуват, защото в много от професиите няма достатъчно кандидати и няма достатъчно хора. И затова компаниите са абсолютно задължени да мислят все повече как да се представят и как да станат атрактивни за потенциалните кандидати за работа. Особено пък за по-опитните от тях, които наистина вече са натрупали опит, които имат умения и които са абсолютно необходими за осъществяването на някакви дейности. Защо? Защото компаниите много години ходиха в университетите, представяха се на кариерни борси, правят го и днес и така нататък. Обаче това е малко стандартизирано. Докато вече с възможност на изкуствен интелект, пак да се върнем на него, с възможностите, които има в видео, в социални медии, във всички тези неща, които са налични, плюс интервютата, плюс контента, който му е създава, една компания може да бъде много-много по-атрактивна от друга, въпреки че прави същото. Да завършим темата за изкуствения интелект с този въпрос. Търсят ли се вече, както от IT компаниите, от софтуерните компании, конкретни хора, специалисти, които могат да програмират точно задачи и да правят софтуерни продукти, в които се използва изкуствен интелект, и съответно другите компании, които са пък извън IT сектора, но имат вземане, даване по някакъв начин с него, те пък търсят ли специалисти и длъжности, които, така да се каже, да могат да боравят с изкуствен интелект, да могат да му поставят правилните задачи, да промптват, както се казва на жаргон. Да го обучават. Точно така. Мога да кажа, че търсенето на такива кадри е нараснало с пъти. И също мога да дам препоръка на хората, които се интересуват да работят и да се учат в тази посока, да действат здраво, защото тяхното време предстои. Все повече се търсят и все повече ще се търсят. В България? И в България включително. Има ли къде човек да придобие необходимите знания и умения? Според мен повечето обучителни организации в България започнаха да се занимават активно с темата. Дали ще е Телерик академия, дали ще е Software Uni, дали всички останали обучителни организации занимават активно с темата и показват
как се борави с изкуствения интелект, за какво става дума, какво е това промтване, за което говорим преди малко. Така че това е първото място. В университетите започна да изникват нови специалности, там малко по-бавно става, но също ще има голяма активност в следващите години. Дори в Министерството на просветата, във всички държавни институции все повече се говори за заделяне на средства и за прилагане на програми, които са свързани с това в тази посока. И според мен бъдещето е това. Да очакваме ли системата на средното образование по някакъв начин да пробие темата за изкуствения интелект? Идва ли са гости тук в студиото ни и се предлагали, че би било нещо много полезно да има част по изкуствен интелект, най-общо казано? Мога да кажа, че заместник министърката, която занимава с средното образование, е с добри познания в дигиталния бизнес и с добри познания по изкуствен интелект. Тоест, ако тя води стратегията за програмите в средното образование на Талия, според мен шансовете да пробие изкуствен интелект там са много високи, защото нейната база на знания, с която трябва да говори с хората си, е достатъчно добра, за да може да имплементира всички програми. Да ви насоча към друга тема, която ви е на сърце, която е ваша мисия и кауза. Вносът на таланти от чужбина, от трети страни в Европейския съюз. Първо, има ли вече добри практики, които са се оформили в тази посока? Говорим генерално в целия Европейски съюз и после ще преминем към България да видим тук дали се случват нещата по този начин, както го правят развитите европейски държави. Генерално в Европейския съюз има две водещи държави, които се занимават много активно с миграция. Може би Великобритания беше третата, но те вече не са в Европейския съюз. Не са в Европа. Тоест Германия и Франция по принцип бяха двата полюса на миграционна политика. Ако германците бяха с малко по добре заложени процеси, то французите на базата на тяхното влияние и история си имаха свои собствени територии, от които идваха повечето мигранти. Така че при Германия, където няма чак толкова колони, се струпваха мигранти от всякъде, докато във Франция по-скоро голямата част мигрантите бяха от техните предишни територии. Бих казал, че с последните вълни на мигранти от Сирия, сега новата вълна на мигранти от Украина и така нататък, в Европейския съюз беше изправен пред сериозни предизвикателства как да се борави темата с миграцията като цяло и как тези хора да бъдат интегрирани. Ако видим една Полша, където всъщност влязаха 4 милиона нови граждани за последните две години, което е страхотно много. Това означава, че всеки полски град е поразен с 10%, направо казано. Тези всички държави бяха изправени пред много сериозни предизвикателства за интеграцията на тези хора и то най-вече домове, образование, детски градини, всички тези неща, които са необходими, за да могат тези семейства по някакъв начин да бъдат включени в социалната система на държавите. Ако има желание, има и начини, обаче, така казват, успяват ли да интегрират все пак? Справят се отлично. Справят се отлично. В смисъл, просто за мен лично беше изключително положително да видя как поляците се справят с тази тема. Всичките полски кметове или сдруженията на общините при тях се бяха разбрали за модел, по който да се разпределят мигрантите. Абсолютно всички неща, водени отгоре надолу, бяха реализирани по начин, по който би трябвало и при нас, надяваме се, някой ден да стане по същия начин, да стане така. А къде им намират работа? В кои сектори или е различно? И навсякъде, в зависимост от уменията и знанията, които притежават съответно мигранти? Да кажем така, че голямата част от тези мигранти не са квалифицирани служители, което означава, че те могат да работят в много сектори на икономиката. Разбира се, сега покрай войната в Полша, примерно, бяха повече жени, защото на голяма част мъжете са все още запас и нямат възможност да напуснат държавата. Така че всички сектори, където на промишленост, на селско стопанство, на индустрия, на ритейл, всички такива сектори си запълниха липсата на работна ръка. Най-интересното беше, че дори да не са мигранти хората, които идват от извън Европейския съюз в Полша, например, получават разрешение за работа в рамките на месец и половина с абсолютно всичките документи и минавайки цялата администрация. Взех Полша за такъв пример, защото Полша е един добър пример, според мен, как се борави с темата с миграцията. Сега, ако стесня обаче така обръча и ви попитам само за вноса на високо квалифицирани работна ръка,
за IT специалисти, за софтуерни специалисти. Как стои този въпрос генерално в Европейския съюз? Пак ли Германия и Франция са шампиони? По отношение на Германия, така наречената зелена карта, това, което при нас е синя карта, по отношение на зелена карта, Германия бяха дълги години шампиони. В последните години, според мен, има едно изравняване, поне като процент от хората, които са влезли в държавите, с други държави. Мисля, че отново ще се върна на Полша, на Унгария, включително и държави, които са по-близо до нас, като Румъния, имат сериозно нарастване на броя на хората, които са влезли с квалификации да работят на техните пазари, защото една голяма част от дейностите бяха пренесени, така да се каже, в тези държави. По отношение на България... Какво се случва тук? Значи, по отношение на България, броя на сините карти за мен е крайно недостатъчен все още. Ние направихме много промени съвместно с правителството и така нататък по условията за синя карта. Може би трябва да ги популяризираме тия промени, защото всички теми, които бяха отворени за семействата, за всички други неща, всъщност бяха, по-голяма част тях бяха решени в рамките на последната година. Единствената тема, която все още е някакво предизвикателство, е сглобката между Министерството на вътрешните работи, Министерството на външните работи, Агенцията по заетостта и Министерството на икономиката, защото четири инстанции, които проверяват влизането на един човек в страната, докато се издаде виза, ни се струват малко много. И нали, тази сглобка, може би там този процес трябва да се облечи задължително, значително, за да може всичко да бъде като в Полша и за месец тези хора да са започнали да работят и да бъдат атрактивни за нас като работодатели. Сега колко трябва в България средно един период за привличане и издаване на нужните документи за един високо квалифициран специалист? Поне 3 месеца. Поне 3 месеца. Допреди една-две години беше повече, 6-9 месеца, вече е 3. Поне 3 месеца, което означава, че в рамките между 3 и 6 месеца е процеса за нас на човек. По-добре е отпреди. Мога да кажа съвсем отговорно, че е по-добре и по-бързо отпреди. Ние вече се обучихме, хората станаха по-опитни, как се подготвят документи, появиха се сервис провайдери, които помагат в процеса и така нататък, което вече облегчи процеса, но тези поне 3 месеца на други места са точно 1 месец. Оптимист ли сте, че до края на годината може да се съкрати още срока от поне 3 месеца на поне 2 или поне 1? Мисля, че може да се съкрати още срока. Оптимист съм и ще кажа защо съм оптимист. Защото има една междуведомствена комисия в момента, която работи по всички отворени теми, които са свързани с миграцията, която е по инициатива на Иванка Шалапатова в Министерство на труда и социалната политика и която е подкрепена от всички останали ведомства, работодателски организации, профсъюзи и фирми, които занимават с това нещо. И в тази комисия по миграция активно се работи по темата да се облегчат условията за влизане в страната. И там има от намирането на жилище, през работа на едно гише, до срокове и такси, всички възможни точки, които все още са открити или се работят, независимо за каква миграция, за квалифицирана и неквалифицирана миграция, има сериозно активно обществено осъждане, има предложения, които ще бъдат внесени в Министерски съвет, според мен, в рамките на този или на другия месец и според мен ще има облегчение в режима на миграция. Това е много интересно, което казахте. Как може да се подпомогне процеса за намиране, за осигуряване на жилище за един чуждестранен, високо квалифициран специалист? Има ли вече такива работещи практики или какво е предложението, което се обсъжда? Понеже точно в тази дейност за временната заетост, която работим също активно и по темата за привличането на хора от безарабски происход, защото имаме няколко стотин човека от безарабски происход в фирмите, които се занимавам аз, мога да кажа, че два са пътищата за намиране на жилища в момента, защото ние темата хаузинг се занимаваме активно с нея, защото трябва да все пак тези хора трябва някъде да пребивават. Едната тема е има хора, които са заинтересувани в инвестиции в строеж на общежития или постройки от типа на общежития, които са от изключителна помощ за влизането на тези хора в страната, защото там условията са окей. Те могат да отидат и директно да започнат да работят. Имаме положителни примери от Пловдив, имаме положителни примери от София, от някой град на страната, където хора инвестират в общежития, тип общежития. Второто е, разбира се, сериозна работа с агенции,
които посредничат за намиране на жилища, които са локални играчи, които всъщност поддържат някакъв сет от бройка жилища, които се запълват непрекъснато от новопостъпили и съответно хора, които са продължили. При бесарабските българи, така че те като останат тук, те получават български паспорти след известно време и те вече могат да решат сами да инвестират в апартамент, да отидат в собствено жилище и така нататък. И другите новите, които идват, влизат съответно в тези квартири, които са за влизане в страната. Но това са двата начина, според мен, основните. И на финала насочвам ви към едно изказване на Иван Атанасов, директор на развойния център на Redis в България. Да кажем, че преди дни стана ясно, че технологичната компания избрала България за своя нов център за научно-изследователска и развойна дейност. Да, знаете, казваме на нашите зрители. Той каза, че заплатите в IT сектора у нас вече са сравними с тези на Запад. Губи ли България конкурентно предимство, ако е така, ако и вие го потвърдите? Сега думата сравнение е много интересна. Бих казал, нали, трябва да разгледаме брутни и нетни заплати. Брутните заплати още са по-ниски. Може би нетните заплати са сравними поради... Заради по-високите данъци на Запад. Заради по-високите данъци на Запад. Бих казал, че губи и печели. Значи всъщност печели, защото дейностите, които идват тук, не са заради лейбър арбитраж, не са заради намалените по-ниските заплати, а са заради познанията и уменията на хората, които ги имат. С това печели. Губи в конкуренция с държави, които са подобни на България, които стоят на картата на избора, защото една компания като Redis, като тръгна да избира къде да инвестира, тя гледа поне 5 държави с техните консултанти. И ако всъщност прекалено много пораснат нашите заплати, имаме сериозното опасение, че няма да бъдем интересна и привлекателна дестинация за компании като Redix да си отварят развойни центрове. Благодаря ви много за това участие. Успех. Ивайло Славов, предприемач и инвеститор.